Дяде го как спира? Ей, ще сляза, бе! Ще сляза! За... Ей, не ме засичай, простак! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където, както виждате, ще играя с Лана и педалите. А играта, която започвам, се казва Taxi Life. Искаше ми се игра, която не съм цъкал до сега и си харесах ето тази. Като намерих още по-добра, само че още не е излязла. Трябва да изчакам да я пуснат. Разбира се, след като изгледате епизода и ако играта ви хареса, шупете лайк бутона, коментирайте, за да видя дали ви е харесала и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Така, както виждате, тук имам един сейв, който направих само за да видя дали ще работят плана и педалите като хората. Единствената тъжна новина е, че скоростният лост ще бъде безполезен, защото плата, която карах поне в туториала, е само автоматична. А и всъщност в настройките изобщо не видях да има скоростен лост като опция. Така че едва ли ще мога да го ползвам по време на играта. Но нищо така. Казвам се Васил. Направо и фамилията. Не ми дава фамилията. Добре. What? Едно време, когато бях рус, айде, че съм рус. Как да се казва компанията? Fake Taxi 69. И нашата емблема ще бъде... Ето тази. Черно и жълто. Като за при всички таксита. Стари таксита, защото новите почти ги няма в тия цветове вече. Не изчезва не са. Welcome to the vibrant city of Barcelona. Оле, въй, ще карам в Барселона. Аз през август ще ходя в Барселона. Дали тая игра няма да ми помогне да науча по-интересните неща за града? О, да. Ще ми помогне. Добре, добре, добре. Това ми харесва. Мале, дано не карам много пияни клиенти. Embrace the spirit of Barcelona and become the most sought after taxi driver in town. Adano. But first, let's get you a taxi driver's license. Оле, ще трябва да взимам лиценз за такси. Въй, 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 това не го очаквах. Hey there. Welcome to our driving school. Така, мога да запаля колата с ръка или с Y бутона. Само че аз искам да го направя с вуала. Very good. The engine is turned on and you see that the dashboard red and orange icons inform you that something wrong is happening with your car. However, you're very good. Now you can drive. Increase the speed by pressing the acceleration button and drive to the marker in front of you. Добре, добре, добре. You can brake by pressing the brake button. Great job. Да, да, спокойно, спокойно. Just keep in mind that the game will require you to make numerous... The controls, if you're ready, park the car in the marked space in front of you. Of course, you can change the view by pressing the view button. Кой е този view бутон? Не знам. А, това ми е клаксона. Аха, ето го. Добре. Опаля. Имаме third person. Ние ще караме на first, не се притеснявайте. Excellent work. Само исках да видя кой бутон е. Just a friendly reminder. When driving in the city, it's important to use your turn signals to let other drivers know your intentions. Мога да гирам напред, мога да се обръщам назад. The blinker buttons. Мога да давам бикачи. Impressive. You can also use quick look features to make sure that a maneuver you want to make is safe. Да. Test it. Право и надясно. You can also look back and lean. Additionally, in the cabin, you can use some... Now you can navigate through it with the tab change buttons. To choose each option, press the action button. To exit the radial menu. Awesome. Don't forget to keep an eye on the... These... Okay, you know the basics. Now you can try the car. Имаме прозорци. If you feel ready for the exam, please park in the marked space. Супер много неща. Климатици. Добре, харесва ми. Давайте сега. Оп, пак съм назадна. Защо? Като не съм превключил. Тая кола дава дефекти, колега. Уу. Добре. Спирачка. Харесва ми. Знаете ли какво? Ще карам като ненормален. Като карам клиентите. Да бе, да бе, спокойно. Това правя. Не се притеснявай. Оп. Айде, готови сме. Park in the marked space. Превъртяха гумите.
Така. Let's practice parallel parking. Олеле! You need to stop the car in the designated point. Here are the steps. Turn the wheels to the maximum left position and move forward slowly. Once you reach the marked space, Вой, фара, живо го правя, ама... maximum... Oh no, you crossed the line. Try again. Тихо, бе! Let's practice parallel parking. Настъпил съм линията. You need to stop the car in the designated point. Here are the steps. Turn the wheels to the maximum left position and move forward slowly. А, what? Once you reach the marked space, turn the wheels to the maximum right position назад. And move forward slowly. Добре, това е някакъв скам. Хора, не се паркират така. Backward and reposition the car to the left or right as needed. Оп. Да, той ме кара и така да я вкарам. Окей. Ай, сега ще боднем като хората. Very good. Готово. Park in the marked space to start the next stage. Е-ле-ле. Оле, тази кола. Имам чувството, че завива като моята. А тук сега ще ме карат назад да паркирам. Let's practice perpendicular reverse parking. Mm-hmm. You need to stop the car in the designated point. Here are the steps. Да бе, да, не ми обяснявай, братле. Turn the wheels to the maximum left position and move backward slowly. Спокойно, бе, пич. Once the car is nearly in a parallel position to the marked space, straighten the wheels and continue moving the car backward. Straighten the wheels and continue moving the car backward. Ensure that you remain within the mark. Very nice. Айде готово, той докато обяснява, аз я паркирах. Сега къде ми е следващата мисия? Е, чак там. Добре, мръс на газ. Чайте да не блъстем някой конус. Оп. Въй. Let's practice making a U-turn in 3 moves. Follow these steps. Turn the wheels to the maximum left position and move forward slowly. Remember to stop before the car leaves the marked space. Turn the wheels to the maximum right position and move backward slowly. Again, stop the car before it leaves the marked space. Прикараха ми се тирове. Once заради more, turn the wheels to the left and move forward slowly. Adjust the position of the car to така, drive да straight and exit the marked space. О, finally, very good, готово. You passed the first part of the exam. Първата you част, are ready мола. To take a test drive through Barcelona. Айде. Before you hit the city streets, by drop, please, good luck. Отиваме в Барселона. This is the final part of your exam. Ау, you'll need to drive част. Your own car in a real city to complete the test. Добре. Good luck. To successfully pass this exam, you must pick up a client and safely deliver them to their intended destination. Are you ready to begin? Let's go. Open the map by pressing the map button. Добре. This is where you can find available jobs. Using the steering button, voilà. Choose the icon of the green figure to select the available job. Това не сте го измислили за вулан. Герите, вулана ми контролира мапа. Трябва да взема клиент. Great job. Excellent. You've taken your first job. Keep an eye on the orange bar located above the pop-up information window. This is the patience bar, and it will gradually decrease over time. The speed at which it decreases will depend on your passenger's temperament and, most importantly, your driving style. What? Avoid breaking traffic rules, as this may scare the client. Remember, the client won't wait forever. And note that the final destination will not be immediately available. It will only be revealed once the client is in the car. Okay, now you must drive to pick up the client. Exit the map by pressing the... Follow the GPS route you can see on the mini-map to the marked point and park in the marked space. Таз моята не иска да превключва скорости. Имам и гориво. Айде. Аха, добре. Правихме нещата, тръгваме. Значи аз сега мога да си карам бързо
Единствено, когато взема клиента, трябва да спазвам правилата. Защото ще да се оплаши миличкия. Еле, така, тук има кръгово със светофар. Трябва да го чакам този светофар. Аз ще го изчакам. Добре, зелено. Ей, не ме засичай, простак! Светна ми зелено, той ме засече. Така, извинявам се. На тоя му огънах голфа. Пускам мигач. Съжалявам, братан, бързам. Мале. Ей, тук е клиента ни. Така... 10 мигач. Ние вече съсипахме колата. Опаля. Добре, всичко е точно. Мигачите сами се изключват. Здравей, братан. Качвай се. Ей, даже анимация има. Hey there. Как си? Now you know where to go. Drive to the destination point and remember to control the patient's bar. Как? Occasionally, a client may initiate a conversation, and depending on the circumstances, you may choose to engage or disregard them. Keep in mind that participating in the conversation could potentially boost your tips, XP points, and even improve your current patient's level. Бре, това е много яко. Така, мигач. Ама как да си говоря с него? То ми взе за нещо за кратко. Как да го натисна? Той много бързо го маха. А защо на навигацията не ми пише ограниченията? Аз как да си следя ограниченията? God damn. Чакай сега. Тук съм напред. Бай, колега, що не говориш, бе? Я да те видя. Как си? Кво правиш? Човека сигурно се притесни. Ляв мигач и сме почти там. Ух! Така, Антонио Васкес. Братан, я сега кажи, как ми нава деня ти? Този не от разговорливите. Вай, маняк. Абе, паяци няма ли в този град? То спич, гледайте го къде е паркирал. Това би трябвало да е еднопосочна улица. Ох, той как взима завоя. Така, готини кофи. Добре. Мигача го изключвам. И господин Антонио. Вие сте готов, плащай. Кеш. А то сплати ли си? Добре. А така, 5 звезди. Разбира се. $100. As you can see, $100. You've earned your first money and XP points. Аз май шутира да работя като бакшиш в Барселона. And clean your car or even buy a new one. Да си чистя? You can use XP points to develop your character. Now let's spend some money. Мога да чистя, зареждам. Go there and refuel the car. Купувам нови коли. Добре. Сега трябва само да заредим. Карам наръчна. Опа. Добре. Нека. Не се забиваме в колонката. Че. Ще ни излезе много скъпо. Оп. Колата тръгна. Трябва ли да я гаса? Абе, тя ще тръгва, бе. Така, добре. Няма да я гасим. Зареждаме. Това ми харесва. 6 евро на литър! Бич, ти ненормален ли си? О, не! Сега трябва да си намеря гаража. Ето тук има гараж. Ето тук. Само не знам кой ми е по-близък. God damn. Добре, той не ми е задължителен сега за посещение, така че мога да взема... Ето този клиент. Той ще ми плати 200 евро. Добре. Еми, айде. Потегляме за него. Запалихме. Сега. Да видим обаче.
Откъде ще излезем? Това е автомивка. Тука няма да мием. Правим обратен. Оп. Шит, еднопосочна улица. Много лошо, колега! Включвам се в движението. Моля ти се, не ме удари. Моля ти се, аз забравих да проверя дали по колата ми имаше щета. И сега ще видим. Тези защо не се движат? Оле, те са паркирали. Ненормалници такива. Леле, пешеходец! Ще го блъсна. Айде, ние пак сме наляво. Тук засилваме. Мате, моля, вляза в завоя сръчна. Избързах. Оп. Не ми свини, бе! Ръчната не влезе като хората. Оу, минал съм на червено без диска му. Съжалявам. Тук светофара не работи. Пак дръпнах ръчна без диска му. Какво ми става, бе? Аз не мога да асоциира бутоните. Ка. И клиента е там някъде. Гледайте го, къде е застанал. Абе, пич! Ти сериозно ли искаш от тук да те взема? Ти си скандален просто. Качвай се. Ти ми кача си работи все още. Задъра. Така, айде. На километър и нещо трябва да те закарам. Добре. Само няма да се притесняваш. В много сигурни ръце си. Обещавам. Мръсна газ. Какво ще стане, ако най-дясна лента завия наляво? Абе, я чайте малко, ще направим нещата в София. Зелено е. Така. Само, че не успях да видя хубаво светофара. Така, като застанах най-отпред. Добре, първа класа му. Дръж се, колега, и сега ръчната ще играе. Пак предобрих, бе! Пак предобрих. Тъмо се не види. Няма то като е с бутонче, ако имам хидравлична ръчна до мен, ще е съвсем друго. Светофара не работи отново. Така. Аз с това мога да се оглеждам. Спирачка. Мигач. Айде. Карай, карай, клиента. Чака. Още 900 метра. Вой. Не съм те пипнал! Обещавам! Аре, карай, нищо няма. Леко я закачих, то да ти проверя бронята. Изпреварвам го това някой да го чака. Така. Клиента дано не се е много стресирал. Според мен си прекарва чудесно. Чакаме да светне зелено. И сме ние. Добре, търпелив е, колега, дано си добре. Не го знам дали ме слуша, ама негов проблем. Леле! Легнали полицай. Вай, това как мръдна. Така, зелено. Аз май минах леко в насрещното, спирачка. Воя, ама стола ми се върти. Така е като нямам рик за симулатор. Мигач. Айде. Как мога ти свирна? Карай, бе! Айде бе, колега бе! Затвориха денонощните магазини! То ще тръгва ли? Въй! 3 часа взема един завой. Ненормалник. Пълен ненормалник. Така. Добре. Няма да чака кой знае колко. Почти стигнахме. Той някъде иска да го закарам това по краевицата. Ай, ще скочим през това нарочно. Оп! Добре, 70 е ограничението тук. Камера, нека намалим, не искам глоби, така или иначе пари нямам. Той иска някъде тук да го спра. Ай, то спък плъкни бе! Как ще ходиш пеша? Тук сме най-добрите таксита, не се притеснявай. Така. Да видим сега. Аре де? Оп, точен съм! Чао!
5 звезди. 4. Пубе! Нищо, поне си плати. Вай, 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 вай. Къде ми е? Педала. Опа. Я да огледам колата за щети. Че ние два пъти се цапардосахме. Абе, тя е бетон, бе. Пах ти здравата кола имаме. Оп. Колега, чакай, чакай, включвам се в движението. Не ми свири, бе. Кво искаш? Среден ли да ти покажа? Някой се удари. Гадно ли ви е? Изроди такива. Ох, харе, няма да забивам на там, че малко закъснях. Така. Мога да взема ето този господин, който ще ми плати 288. И е изи. То не, че предният не беше изи, между другото. Оп, добре, тези няма какво да ме плашат. Така, тук даваме и кач. Аре, голфаджия! Карай, голфаджия, мръсен! Айде, де! 3 часа взема за воля. О, не, ще го изпреваря това. Ще го изпреваря този. Аз мога ли да се огледам? Добре, идва кола. Този е смигач. Добре, ние сме. Мръсна газ. Въй, ако взема един мустанг, какво ще ги направя тука? Как ще въртя гуми? Добре, добре. А, нататъка ми е затворен път и още не съм го отключил най-вероятно. Оп. Мигач. Пиваме малко. Red Bull за крила. Давай, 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 давай. GPS-а между другото ни ме точен. Гари го, как спира? Ей, ще сляза, бе. Ще сляза. И колко е бавен. Добре, тук мръсна газ. Спреварваме отдясно, което е забранено. Има кръгово. Гери, защо тия хора? Айде да го духате. Леле, леле. Той мина на червено. Той мина на червено. Глобете го, господин полицай. И той мина. О, я ще мина на червено. Така. Опаля. Тук е десен завой. Дано няма кола зад мене, защото не се огледах. Ама, той е колко яско взе завоя и след това се спря. А на мене защо не ми показа колко гориво имам? Допреди малко ми показваше. Това как го изключих? Сега ако угасна по някое време ще рева. Ще викам тол тръка. Така. Някой от тези тук е. Оп. Добър ден! Качвайте се! Мале! Hello! Този е някаква важна личност. Мале, ударихме се. Добре, за малко. Чакай, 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 чакай. Така. Добре, всичко е точно. Как си бе, господине? Ти даже се качи отпред, бах ти наглия. Така. Аз искам... Ако мога да си включа това, да ми показва колко гориво имам. И не може, добре. Сега. Пак стара някакво задръстване. Няма управия с тия хора. Остана, бе! О, не. И другите се разсвириха. Стана някакво тежко задърстване на там. А не виждам да има коли. Добре, господина, не бърза. Хванаме червеното. Опа! Чайте, ще ги изгазим тия пешеходци. Гадове мръсни. Чакаме си ние. Оп, тръгваме. Ка. Здравейте, колеги! Поле така си мисля, че сте колеги, пък не знам колко сте. Оп. Бах ти готиния номер! 11-11. Оп, свири, бе. Господине, с нещо да ви черпя... А, вие сте двама! А, на... Цапате ми колата, бе!
Ей! О! А може да пръсна вода? Не. Това значи, че най-вероятно ще вали дъжд по някое време. Нямам търпение. Нямам търпение да завали дъжд. Някакъв тежък порой. Това е еднопосочна улица. Мога да ги изпреваря, за да не чакат клиентите. Така, ограничението е 70, няма да го надвишаваме. Всичко е тип-топ. Спирачка. Малко рязко спирам, ама нищо. Това е за ваша сигурност и безопасност. Търпението им изобщо не мърда. Ай, пусна малко радио. А, и климатик. Ей така, само да не ви простудя, че после ще искате да ви плащам лекарствата. Тук сме наляво. Айде бе! Върви бе, пич! Ей така ще го изпреварим. Така, така. Ох, трябва да си нагъл бъкшиш, иначе няма как да стане. Тук сме напред. Изпреварваме, не знам дали еднопосочна или двупосочна. Светофар! Оле, лошо. Бързо. Да гледаме. А, ето го гориво, тук съм на third person се показва. Добре, потегляме. Трябва да си сменя бутона. Че не ми е удобен този бутон. Топ е шехорец, за една бройка се беше споминал. Тук сме на зелено. Още един километър, леле, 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 леле. Тази игра ще падне тежък фарм. Това между другото става и за стрим, не само за видео. Леле, аз съм наляво. То как спря? Ненормалник. Трябва да внимавам. Да съм на штрек постоянно. Оп. Късчица. Започна вече търпението им леко да спада. Но нищо, ние почти стигнахме, на 800 метра сме. Тук сме в тази лента. Оп. Чакайте, обърках малко мигачите. От време на време лаг спайква и пада FPS-а, ама за симулатор игра, която е с не много позитивни ревюта, очаквах, нали, да има такива проблеми, но беше единствената адекватна и най-популярна. Надявам се за в бъдеще да я поуправят, защото все пак е 60 лева. И 60 лева за такава игра и да не оправят проблемите по нея, направо срамота бих казал. Тук сме за наляво. Стоп! Айде! Гейса, искаш? Не мога да тръгна с бърнаута, също чакайте. Е. Добре, мога. Ама, малко странно, защото ръчната не държи много. И... трябва да натискам и спирачката и ръчната едновременно. Така, почти стигнахме тук. Айде от тази лента. Няма да има проблем. Само че не виждам светофара. Добре, лявата част го виждам, потегляме. Гледай го сега бе, гледай го сега. Мале, за малко. За малко се бяхме ударили. Оп, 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 оп. Ето в този диско сме ние. Добре, стотина метра. Хора, аз ако съм истинско такси, бихте ли се возили при мене? Кажете ми, не карам ли страхотно? Опа, завиваме наляво, не на дясно. Оп. Пре. Спирачка. Бай-бай. Ай, изведнъж стараха трима. Кво стара, бе? Тя колко са? 4 звезди, как така, бе? Мале, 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 мале. Не ви е срам. Чайте дръп на ръчната да се огледам. Да не е останал някой скрит. Бабаит. Тука ще ми отцапа колата. Чистотата е перфектна. Малко е тръгнала да се чупи обаче. Това до горивото. И аз мисля, че е време да минем до един гараж. Вие знаете ли какво се е случило? Аз поставих някъде тук чекпоинт. Да, това затова така ми е бъгнало. Заради това преди с вулана. Тук имаме някакви предизвикателства. Тук има катастрофи. О, това е много яко.
и различни неща, които можем да отключваме. О, още не сме идвали в тази част на Барселона. Кадем! То е огромно просто! Добре, нека отскоча до гаража. Как мога да си сложа чекпоинт? What? Добре, уж съм го поставил пък. Сега ще видим. И не ми го показва. Аз го виждам обаче. Тук ляво и после дясно. Това е допозор! Майко мила. Майко мила. Въй, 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 въй. Але, още една е допосочна! Колеги! Съжалявам. Случват се недоразумения. Продължавам си напред. Трябва да завия от лявата страна. Мале, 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 мале. Не знам дали има полиция между другото в играта. Но ще е готино, защото мен определено трябва да ме спрат. Ама ще бягам. Няма да ме хванат. И най-досадното, светофарите. Тик-так, тик-так, тик-так. Ама тази кола ще върви назад, като съм на директна, бе. Защо? Не трябва, скоростната кутия ли е счупена? Не мога да разбера. Аре бе, пич, айде бе, леле, как се влачиш. Не мога да те чакам. Тук задължителен ляв или напред. Опа. Спокойно. Цепите се. Ай, до сега не сме сгазили нито един пешеходец. Гордея се със себе си. Ка. Олиле. Добре, само да ни спуснем гаража. Ето го и него. Тук завиваме ето така. И да видим. Влизаме в гаража. Уу! Мога да поправям колата. Да я почиствам. Двигателят е на 92%. Счупил съм доста от външната част, въпреки че изглежда запазена. 50% съм я счупил. О! Какво такси имаме? Струва 5000. След това имаме 6500. Това е 5000. Седна. What? Паралакс! Това Тесла ли трябва да е? What? А! Има като... Нямам представа, да ви кажа честно. Но има брутално ускорение. Това ми е много познато, обаче не мога да се сетя коя е тази кола. Струва 9000. След това имаме той нещо, което може да качва доста хора. 2, 4, 5 човека може да качи, освен мен. По-бавно е, но ускорява по-бързо със същата скорост, доколкото виждам. По-трудно спира. И има по-лош тракшън, което е, нали, логично. И последната кола е ето тази, която ми прилича на... Да, тя си е Мерцедес за VIP клиентите. 24 000 и 12 ниво. И мога да притежавам до 15 коли. Имаме различни части, като можем да подобряваме двигателя. Уху! Може да къстамайзваме интериора, екстериора. Мога да добавям спойлери. Уху! Това са моите шофьорски умения, като аз имам един скилпоинт. Мога да си вдигна такова, за да ми струва по-малко горивото. Това е за глобите, които все още аз нямам. О, мога да си наемам и други работници! Въй! За да си разраствам фирмата, това е брутално, обаче още не го знам. Еми, за сега ще си сложа по-ниски цени, бих казал. Ето това. Готово. Като по всяко едно време мога да си ги ресна. Нали така? Да. Окей. Менеджмент. Все още нямам фирма. Евентуално на по-късно ниво. Не знам. Аз съм изключително доволен от играта, въпреки че пак казвам, имаше 50% лоши ревюта. Бъгва, не отричам, но...
Надявам се в скоро време да я подобрат. Ако желаете още епизоди на тази игра, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до скоро.